Здравейте, много ми е приятно да се срещнем. Можете ли да ми кажете как се чувствате тук на Сенши? Ами както винаги се чувствам много добре, защото все пак това е един лагер, който се прави за добро, както се вика, за да имат хората развитие. А за кой път вие сте треньор на Сенши? Мисля, че от началото, както има Сенши. Това е страхотно. Освен треньор, обаче, вие сте и съдия на Сенши. Можете ли да ми кажете разликата между стиловете КВО Full Contact, КВО Open и КВО Сенши? Ами разликата между КВО Open и, да кажа, всичките стилове, че при КВО Open това е един вид ММА, но всъщност не е ММА. Има боя на земята е само 30 секунди, за да стимулираме боя като цяло, а не да има повече в стойка, борба. Ние искаме да има повече бой като цяло. А фул контакта, то си е вид кикбокс. Докато КВО Сенши е кикбокс, но има лакти и малко по-различно, има и клинч. И това е цяло. Много благодаря. Кое е нещото всъщност, което най-много ви харесва в Сенши, което ви зарежда всеки път, когато дойдете тук? Има ли такова нещо? Има, да. Като виждам желанието от хората, че го правят с страст и желание, това зарежда много мен. И предполагам, че всички. На какво ниво са според вас участниците в тази годишния лагер? Ами като цяло има и много добри състезатели, има и малко по-недобри, но това е хубавото, че когато не си чак толкова на високо ниво, ти поемаш от тези, които са на по-високо ниво от теб и така лека полека надграждаш твоето ниво. Да разбираме ли, че тук в момента има хора, които са на начално ниво и такива, които са доста по-напреднали? Ами начално ниво не бих казал, че има, защото те са вече на 13 или 14 лагер са и всеки път нивото се вдига. Освен каратето, можете ли да ми кажете кой друг спорт е най-близък до сърцето ви? Има ли такъв? Освен каратето, може би бокса. Харесвам много бокса. Можете ли да ми разкажете малко повече за вас, кога дойде тази страст към бокса? Ами към бокса като цяло дойде по време на тренировките ми по карате. Аз съм се пускал и на състезания по Muay Thai, кикбокс и оттам, като цяло там. Добре, много ви благодаря. Пожелавам ви успех на Сенши 16 и до скоро.